ако зодиите бяха типове съученици в училище. Овен, този, който винаги иска да се бие за оценка. Телец, този, който носи храна в раницата и винаги дъвче нещо. Близнаци, говори с всички, никога не седи на едно място. Рак, помага на всички, но ако го игнорираш, драмата започва. Лъв, изнася цялото представление пред класа, дори без покана. Дева, води си бележки с цветни химикалки и поправя учителя. Везни, мрази споровете, но винаги знае най-новата клюка. Скорпион, седи тихо въгъла и те гледа. Постоянно. Стрелец, закъснява, защото е било прекалено хубаво времето. Козирог, пише курсовата още първата седмица. Водолей, носи странна тениска и говори за неща, които никой не разбира. Риби, седи до прозореца и рисува сърчица в тетрадката. Коя зодия беше в твоя клас? Тагни я долу.